цвят ми бомбон. Страшна комбинация, готиния с грация. Дай подвеза настроение, после взимаме решение. Тук ли оставаме или се спасяваме? Пръскаме ли тази вечер? Да, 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 да. А някой може ли да пречи? Не, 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 не. Айде хващайте пиячката и на здраве за хитачката. Пръскаме ли тази вечер? Да, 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 да. А някой може ли да пречи? Не, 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 не. Айде хващайте пиячката и на здраве за хитачката. Идвайте при нас играчите, от купона да закачите. Страшна комбинация, готиния с грация. Дай подвеза настроение, после взимаме решение. Тук ли оставаме или се спасяваме? Пръскаме ли тази вечер? Да, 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 да. А някой може ли да пречи? Не, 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 не. Айде хващайте пиячката и на здраве за хитачката. Пръскаме ли тази вечер? Да, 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 да. А някой може ли да пречи? Не, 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 не. Айде хващайте пиячката и на здраве за хитачката. Пръскаме ли тази вечер? Да, да.